Здравейте, това е нов клип, тъй като осъзнах откъде идва проблемът с пръщението в предишният. А, значи, пак да обясня наново. Значи има проблем, когато имаме повече кредити, не само когато имаме по-малко от 230. Но с един-два кредита не е проблем. Сега да обясня за таблицата. Таблицата е с парола и не може да се редактира. Поне тези, които са защитени, клетките. Само незащитените могат. Фактически тези двете и белите, които са на ето тази колона. Ето тези. Тази таблица е за изчисляване на кредитите и ви излиза тук общ брой. Като задължителните не се попълват. Задължителните дисциплини не се попълват, защото така или иначе трябва да се явим на тях. В момента са попълнени само задължителните и затова са 175 кредита. Тук долу. Тук има и допълнителна таблица, която по-скоро е за окраска, защото тя показва фактически по колко избираеми кредити са взети за семестър, колко задължителни и нали, тук ако има допълнителни кредити от език. Но тази е по-важна, защото изчислява общият брой кредити. Ето тук отдолу. И тук се излиза за всеки семестър в тази колона Кай. Да. За всеки семестър. Значи целта на тая таблица е да покаже общият брой кредити, които ще се получат, когато минем всички семестри. Трябва да са 230. Трябва да се попълнят и тези семестри, на които сега ще се явим, фактически 6 семестър. Освен това трябва да се попълни и за 7 семестър, както и за 8 семестър. За 6 семестър трябва да се избере една от тия двете дисциплини, правен режим на защита на класифицираната информация или социални комуникации. Списъка е в групата, кой на коя дисциплина трябва да се яви. За 7 семестър тук са 4 дисциплини, като те са в един блок, дават един и същ брой кредити. И трябва да се избере, фактически има един списък, в който трябва да се попълни коя от тия четирите съответният колега или колежка иска да се яви. От тия четирите на една. За 8 семестър е малко по-различно, защото тук са два блока. Политически конфликти, политика на Европейския съюз, сигурността на вътрешните, в областта на сигурността на вътрешните работи и езикова култура. Това са един блок. Трябва да се избере една от тези. Спорта си е отделно, той не е в блок. И вторият блок е експедиционен туризъм, защита на критичната инфраструктура и граничен контрол и митническо разузнаване. Фактически по една от тези два блока трябва да се яви всеки. Освен това тук в колоната G пише си съответната дисциплина дали е задължителна, дали е избираема, но то в тази колона се е показано, ако е в червено е задължителна, а ако е в жълто е избираема. След това тук отстрани на колоната И показва номерацията на съответната дисциплина. Тук най-отдолу е за език, но той е по-скоро за тия, които бяха
в редовна форма на обучение и за тях езикът беше задължителен, така или иначе трябвало да се явят. Той дава 12 кредита. Ето тук в тая колона се показва колко кредита се получава за съответната дисциплина. За улеснение съм ги направил в различни цветове да са всеки семестър. Сега да обясня как се попълва таблицата. Много го направих. Нищо. Ето тук просто се попълва името. Тук факултетния номер. Тия двете клетки няма парола, както казах. Няма проблем да се попълват. Също за тези избираемите дисциплини в тази колона I се попълва дали се явял или не се явял. Отбелязването става само с единичка. Ето тук и се вижда как се получават кредитите в тази колона J. И в колоната K автоматично се излиза за общия брой за семестрите, както и отдолу тук се промениха веднага, бяха 175, сега са 193. Значи отбелязването става само с единичка, а неотбелязването става като се пише каквото и да било. Няма никакъв проблем, стига да не е единичка. Че в предишното видео бях казал, пак ще се повторя, много съм мързелив и затова не отбелязвам нищо, където не съм се явял. Че така, кажа напълно набързичко как я попълвам. Че на тази съм се явял, на тази също, тази също, тази също. И веднага се променят. Информационна сигурност. Спорта не съм се явял. За тази съм се явял. На този семестър смятам на тая да се явя. Този блок на тази по една задължително трябва да се избере. Тая съм я попълнил, значи тази смятам и я да видим за езика да попълня. Тук трябва да се избере една, но имам много кредити, 232. Фактически ако попълня тук една, става още повече. Пък на мен ми трябва 230. И ако изтрия една, ми става 229. Не мога да взема диплома. Той 2 кредита не е някакъв проблем, съществено. Просто да не са повече от 2. Което забравих да кажа, задължително трябва да се попълни таблицата до края на обучението. За всички семестри трябва да се отбележи там, по колкото трябва да се явите на избираеми. Че спорта си е отделно. А другото, което е характерно за спорта, нали, ако къде беше това? Да, на спорта. Фактически, ако се явил на първата част, която е задължителна, така или иначе, може да се явиш на втората. Но ако не си явил фактически, ако си се явил на първата, а не си явил на втората, не можеш да се явиш на третата. Трябва да си вземеш втората, защото
те имат надграждащ характер. Сега още нещо, което остана важно да кажа. Накрая таблицата трябва да се прати на ето този адрес. Този мейл трябва да се прати до края на месеца. Значи най-късно на на 2 февруари най-късно може да я пратите, но трябва да е попълнено до края. Че... Само да се оправя таблицата. Да. Фактически това се прави с цел тази таблица да може да се провери как се с кредитите, дали имаш много да взимаш, дали не трябва да се явяваш. След това тия таблици се пращат на доцент Милева и тя вече започва индивидуално да се занимава с всеки, който има проблем с кредитите. Да му насочи, нали, какво точно трябва да направи или какво не трябва да прави. По-нататъка. Адрес е този. До най-късно 2 февруари. Трябва да се прати. Това е за сега.